В тази серия ще ви покажем примери за дискриминация на работното място и с какво тя е характерна. Примерите описват ситуации, които са незаконни в цяла Европа. Информация за това къде да потърсите помощ в случай, че попаднете в такава ситуация, може да намерите в края на клипа. Границите на унижението, сервитьорката и нежеланото докосване. Почнах мечтаната работа в един от най-популярните барове в града. Мечтата ми се превърна в кошмар само след един ден. Ръцете му бяха по цялото ми тяло. Хей, хайде, това е част от работата ти. Клиентите плащат за това. Усмихвай се. Бъди силна. Не издържам това повече. Трябва да се защитя. Цената на отказа. Уволнена поради смелостта си. Имаше един мъж, който винаги работеше до много късно. Беше изключително дружелюбен и ме попита как се казвам. Обикновено клиентите никога не го правят. За останалите съм невидима. Но той ме покани да вечеряме заедно. Отговорих му: не ме разбирайте погрешно. Тук съм само по работа, не съм тук за каквато и да е връзка. На следващия ден шефът ми ме повика и ми съобщи, че съм уволнена. Той ми каза, че клиентът се е оплакал от мен. Останах без повишение, защото съм бременна. Работех като медицинска сестра на пълен работен ден в една държавна болница. Това беше моята мечта на работа и всички ми казваха, че съм добра в нея. Бях на път да получа следващото си повишение. Живеех най-добрия си живот. Омъжих се за мъжа на мечтите си. Забременях. Малко след това започнаха въпроси. Сигурна ли си, че ще можеш да се справиш с всичко? Знаеш ли, че позицията на мениджър е много стресираща и през следващата година ще има много предизвикателства? Така че ние не знаем дали е подходяща за теб. По-добре направи нещата по-удобни и лесни за теб. Дадоха ми да разбера. Няма да бъда повишена. На вас случвало ли ви се нещо подобно? Вие можете да потърсите помощ от следните институции, като се запази вашата анонимност. Национална служба за борба с дискриминацията, дирекциите за равнопоставеност към общините, синдикалните организации, горещи линии за подкрепа. Сканирайте кода и ще научите къде може да получите помощ.